всички зрители на Изворче. Поставяме началото на третата за месец септември. Телевизионна среща с вас, зрителите и приятелите на Изворче. И за днешния брой на предаването имаме подготвени за излъчване пъстра китка от песни и танци. Всички те са на различни изпълнители и са от различни етнографски области на България. Днес предстои да ви представим септемврийската загадка. В края на предаването в рубриката Видеозапознанство ще ви срещнем с децата от ансамбъл Вълчени цени, Молдова. Сега е време да дадем старт на първите изпълнения за днес. Този път започваме с песните на Виктория Стефанова от Рибарица. Досега не съм имала възможност да разговарям с теб лично. Нека да се представиш за нашите зрители. Да започнем от това, от кога се занимаваш с фолклор. С фолклор се занимавам от много маничка. Първата ми награда е на 5 години. Откакто се помня, пея и танцувам. В нашето семейство всички пеем и танцуваме и може би заради това я се занимавам с фолклор. Къде учиш? В кой клас си? Уча в Нуи Панайот Пипков, град Плевен, специално с българска хореография, но отделно от това пея. Какви песни ти допадат най-много? Ами разбира се, българския фолклор. От коя област? Имаш ли предпочитания? Ами Тракия, също така Северна България, защото Тетевен се намира в северната част на България и заради това има много хубави български песни. Днес се представих с две тетевенски песни, Мина Радке Байова и Челегале. Те са от нашия край. Кой да ги намери? Как ги издири? Ами, моят баща. Той ръководи мъжка вокална група и той свири на акордеон и той ми показа тези песни и от много малка ги пея. Какво е твоето послание към младите хора на България? Ами, да не спира да се занимават с българския фолклор, защото това е нашето бъдеще. Как се чувстваше тук на сцената? Чувствам се прекрасно. Ние всяка година идваме и за мен наистина е чест да пея на тази сцена.
За днес. Сега нашето предложение към вас е да продължим с инструментално изпълнение. Ще зарадваме всички почитатели на Гайди с изпълнение на гайдарски мелодии.
справката. Вече навлязохме в нейните рамки. Затова е време да изпълним задачата си. А тя е да ви припомним въпроса за месец септември. Вижте откъсите от 5 танца, включени в видео загадката. И разпознайте кой е руски. Кой от 5 танца е руски? Танц номер 1. Танц номер 2. Танц номер 3. Танц номер 4. Танц номер 5. Припомнихме ви загадката за месец септември. Това беше последното припомняне, защото края на срока за отговори е съвсем скоро. Само след седмица, затова побързайте. Запишете си адреса, телефона, както и имейла на изворче. Адресът ни за отговор е град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27 за детско фолклорно предаване изворче. Запишете си и телефонният ни номер 062 62 34 64. Имейлът на предаването е изворчето@abv.bg. Очакваме писмата ви и телефонните ви обаждания. И отново да напомним. Крайният срок е до края на месец септември. Не го пропускайте! Видеозапознанство ще ви срещнем с децата от танцов ансамбъл Вълченици ни. Колективът е от Молдова, район Калараш. Този състав участва през месец юли в седмото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк.
Днес ще ви покажем два танца от програмата на ансамбъла. Интервю и кадри с награждаването на колектива с номинация за голямата награда Златен Орфей. Этот коллектив называется Вълченице, не село Вълченец. Колективът се казва Вълченец, е от Вълченец, район Калараш, малко селце в нашия район. За този колектив всичко е ново, всичко е за първи път. Те са за първи път в чужбина, за първи път участват в международен фестивал. За първи път печелят награда и то голяма награда. Репертуарът е от различни зони на Молдова. От Централна Молдова, където ние живеем, както и от Южна Молдова. Сега децата са още начинаещи. Когато дойдем и следващата година, репертуарът вече ще е по-богат. Изпълняваме фолклор от различни държави, в това число и български.
Това са танцори на възраст от 9 годишни до 14 годишни. Много ни харесва българския фолклор. Ние го оценяваме високо, особено танците, защото те са близки по темперамент с нашите танци и, както вече казах, колективът ни изпълнява и български танци. Тук за децата всичко това е ново. Сега те имаха възможност да видят с очите си точно този фолклор. Едно е, когато обясняваш какви са българите, как изглеждат техните танци, и съвсем друго, когато се види с очите. И ето, че те видяха всичко това с очите. Вие попитахте дали са щастливи и аз мога да ги попитам още веднъж. Щастливи ли сте? Ето това е. Ние сме много благодарни, че имаме възможността да участваме тук и мислим, че пак ще участваме. Приключваме за днес. Остана само да допълним, че в крайното класиране на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк 2015 съставът на Молдова зае третата позиция и спечели бронзов медал и бронзовия трофей. Сега трябва да се разделим. Още музикални изпълнения очаквайте следващия път. Тогава отново ще имаме 30 минути, които да използваме пълноценно. До следващия път, приятели! Когато ще бъде излъчен 700-ният юбилеен брой на предаването. Довиждане! Thank you.